днес ще пробваме тези кисели неща, не знам как се казват, но нека да започнем да пробваме първо синьото ми е любимия цвят. Ако някой не знаеше. Как се пробва? Сега се го пробваме. 3, 2, 1. Малко кисел вкус има. Определено е по-вкусно. Определено сега другото се бъде по-хубаво и това е зеленото. В момента не го отварям. 3, 2, 1. Не е по-вкусно. Дори е малко гадно. Сега е ред на розовото. Ето. Сега. Поне това да е вкусно. Това е най-вкусното нещо, което се е пробвал. И хора като цяло, оставете по един лайк на видеото. Също така не забравяйте да се абонирайте. Да се абонирате с тези неща, които в момента ям. И хора, това беше всичко от мен. Чао!